кажа за тази награда. Може би някои от вас вече знаят от минали фестивали, че всяка година Нов български университет, където съм аз, където учи Мария, учредяваме едни специални награди, които са с едни статуетки, уникати, малка пластика, направени от студенти на наш известен скулптор, преподавател в университета, доцент Валентин Савчев. Тази статуетка е Орфей. Това, което видях първия ден в театъра, аз видях 6-7 спектакла. Всичките бяха много хубави, всичките имаха своите достоинства, но това, което ме впечатли, е два спектакла, които видях първия ден, чието ръководител е Бранимир. Тази статуетка е специално за него. Той ще си получи своята грамота малко по-късно, защото така бързо решихме в последния момент. Аз до вчера мислех какво, на кой да я дам. Тази статуетка е за неговия професионализъм, за неговата любов да работи с млади хора, за неговият подбор много правилен на текстовете и на начина, по който работи с тях и как те се появяват на сцената. Всичко това е прекрасно. Да знаете, че аз се радвам, че има такива хора, артисти, които работят прекрасно с деца. Предполагам, че той е прекрасен артист. Не съм имала щастието да го гледам на сцената. Затова тази статуетка е за него и сега искам да изпляскате за него. И искам още нещо, една минута само, която не е в програмата. Това хубаво момиче, което е до мене, знаете ли как се казва? Мария Кантарева. Тя завърши тази година през лятото Софийския университет право и сега в момента е дипломант в Нов български университет актьорско майсторство. Сега искам аплодисменти за нея. Защото с нейните актьорски умения тя успяваше така да съвсем да не разберете какво се случва зад кулисите и всичките драми, които някой път стават. Въпреки това, знаете, че фестивалът организиран прекрасно. Драмите са от съвсем друго естество. Благодаря. Благодаря ви много. Диплома, специална награда за артистичност, получава Николай Зисов за ролята на Трифолио. Град Крушево, Македония. Още някой от град Крушево, Македония заповяда, защото те получават първо място в категория театър на 12 години. Трифолио, извинявай. Това е дипломата за първо място в театър на 12 години. А в категория мюзикъл над 12 години първото място е за сол Добри Даскалов. Град Кавадарци, Македония. Това е художественият ръководител Кочо Кочо. Ще видим Виенски валс. Silent tears keep pouring down from chill. Many lonely people ask, what have I done? Honesty is hidden in too many lies, but we believe there must be someone. Don't close your eyes.
Oh,
Yeah, we was living out our dream, oh. You used to be my rider, I was your provider. And now we separated in two, oh. Hit me. Yeah.
наградите са нещо много специално, а стават нещо още по-специално, когато има някоя много специална награда. Сега ще ни разкаже за нея Костадин Младенов от Ученически отдих и спорт. Аплодисменти, той е специален гост днес и наистина предполагам, че ще чуете нещо много интересно. Радвам се, че съм гост на такъв хубав фестивал, в такъв хубав град, при такава публика и такива участници. Ученически спорт и отдих ЕАД, който се грижи за българските деца по цялата територия на България, със своите лагери, прекрасни места за почивка и ваканция, дава награда за победителите от 250 дни ваканция. Значи едната награда е за танцова група Explosion, град Годеч. А другата награда е за екстрим шоу, град Перник. Аплодисменти за Костадин Младенов и страхотните награди, които той раздаде. Той раздаде ваканция!
Чики-рики, Буба-Маро, Цирик-Дие, Шужие, Ай-да-Мори, Перо-Бенца. Чики-рики, Буба-Маро, Цирик-Дие, Шужие, Ай-да-Мори, Перо-Бенца. Чики-рики, Буба-Маро, Цирик-Дие, Шужие, Ай-да-Мори, Перо-Бенца. Чики-рики, Буба-Маро, Цирик-Дие, per lei nient'altro
d'uscita, perché la musica lo sai, davvero non l'ho mai tradita. Vivo per lei perché mi dà pausa, no, di libertà. Ci fosse una la vita, la vivo per lei. Have some fun.